Симеон Мечев ще бъде на това статично положение. Любопитен факт, тъй като до този момент винаги... Берое открива резултата. Гол на Камен Хаджиев с глава. 1-0. Ето че центрирането на Симеон Мечев дали резултат. Точно ще Мартин Камбуров за топката. Удар на Камбуров и гол. Оу! Страхотен гол на Мартин Камбуров и край на това първо полувреме. Берое води с 2-0 на Созопол след този гол на Мартин Камбуров. За Василев, Василев центрира и играч на Созопол избива. Право в Сайканусин. Феноменален гол на Сайканусин. Просто фантастично изпълнение. Над 40 метра права в горния ляв десен ъгъл на Росен Андонов. Лебон на левия фланг. Много връща за Василев. Василев ще центрира в наказателното поле. Кукула ще стреля или не? Фаул 4-0. Не успя Кукула да стреля, но топката си застана точно на пътя на Алион Фао, който... Какво ще се случи? Уджай Алиев е играчът, който ще центрира. Ето го и неговото хубаво центриране. Фао от близка дистанция е 5-0. Скочи с глава Кукула, продължи топката към Алион Фао, който от близка дистанция вкарва вторият си гол в матча и Берое вече води с 5-0 в тази 80-ти втора минута. Бошката Пенчев ще изпълни този пресъболен удар и предполагам ще центрира в наказателното поле. Няма как да стреля директно. Точно така, хубаво центриране на Бождар Пенчев. Удар с глава и 6-0. Тук не успях да видя. Мисля, че Риан Даскалов е играча, който отбеляза с глава, тъй като купът играч имаше, не го поздравяват. Надявам се да не бъркам.